Халфата линия отляво, аз в средата Чауша, да, пак аз. Значи в средата Чауша и Тишо и пред тях, и в дясно Матио. Пред Матио и Тишо играе Калайката, нещо между крило и нападател. Но с втора линия и напреди Иван. Значи малко по-сериозно днеска първи матч, да няма караници, да няма глупости, да се хванем да си вземем матча и малко сме зле с резервите, но айде, снимай, какво се смееш? Снима ли снима? Асарито и кафето са резерви. Двама-трима са болни, ама пак 4 резерви, мисля, че са достатъчни. Чета само с една молба са. Едни гащи са хиксел, не ми ги взимайте, моля. Като взимате гащи, гледайте. Не. Играем днес с зелени. Какво беше? Кажи на ти. Тук не знам дали има те само зелени. Пак ли си контурно? Върнах целия. Добре. Ти имаш номер, не има ли?